Много се радвам да видя как млади хора спортуват и развиват една прекрасна страст към най-популярната игра – футбола. Това каза кандидатът за член на Европейския парламент и бивш председател на Народното събрание Георги Пирински, след като награди победителите в двудневния турнир за купата на БСП номер 15, който се проведе в Пловдив. Ние сме убедени, че номер 15 е онази политика, която е добра за хората, които искат в България да се живее по-добре, които могат и знаят как да дадат на страната си това, което е нужно. Трябва да се промени това, кое е на първо място. Дали да се спасяват фалирали банки или да се създават работни места за младите хора. Естествено, че младият човек е на първо място, както и всеки, който иска да има работа. Като се развие икономиката, като се задейства, тогава ще се стабилизира и финансовия сектор. Не е обратното. Като гледам това настроение и дух, предлагам да направим турнира традиционен, допълни Пирински. Коалиция за България участва в изборите за Европейски парламент под номер 15 в интегралната бюлетина.